говорех за това, че всичко, което Бог прави, го прави много добре осмислено. Всичко, което Той прави, го прави с цел. Не го прави хаотично, не го прави като експеримент. Експеримент е нещо, което правиш и не знаеш какъв ще е крайният резултат. Когато Бог прави нещо, Той винаги знае какъв ще е крайният резултат. И Той винаги го прави с цел. По този начин, всъщност, Той е сътворил цялата Вселена. Защото цялата Вселена, най-големите учени, като Айнщайн, като Нютон, те казват, че в тая Вселена има подредба. Слънцето е на строго определено място. То се върти по строго определена орбита. Луната по същия начин. Затова имаме сезони, затова имаме 4 сезона, затова имаме нощ и ден, защото всичко е много добре проектирано от Създателя, от Него. Когато погледнем човека, отново виждаме начинът, по който човека е създаден, е уникален. Знаете ли, че окото на човека, учените казват, че това е нещо уникално, което е създадено, окото на човека. Но днес ние отново ще говорим за това, че когато Исус възкръсна, Той се яви на определени хора и всеки човек, на който Той се яви, Исус го направи свидетел. Защо беше необходимо да има свидетели? Защото свидетелите потвърждават нещо, което е истина. Затова в съда предния път говорихме, че винаги се търсят свидетели и винаги се търсят доказателства за едно нещо, дали е истина или не. Свидетел означава някой, който е очевидец. Не е някой, който нещо му е преразказано, а някой, който е очевидец на случката, някой, който е видял, някой, който е чул, някой, който е пипнал. Затова апостол Петър казва, когато ние ви говорехме за живота на Исус Христос, ние не ви разказвахме хитро измислени басни. Басни е нещо, с което ти искаш да излъжеш човека по някакъв начин, да го привлечеш към себе си. Той казва, ние не ви разказахме, а бяхме очевидци на всичко, което ви разказваме. Затова апостол Йоан казва, това, което видяхме, това, което чухме, което наблюдавахме и ръцете ни попипаха, за него ви говорим. Затова апостол Павел казва така, а Бог възкреси Исус Христос от мъртвите и Той в продължение на много дни се явяваше на тези, които бяха дошли с Него от Галилея в Йерусалим, които сега са свидетели за Него пред народа. В продължение на 40 дена след възкресението, Исус се явяваше на определени хора. И отново се връщам, Бог не прави никога случайни неща. Той го направи, за да има свидетели. В Стария Завет нещо да се потвърди, трябваше 2 или 3 свидетели, никога един свидетел. Обаче, сега като гледаме съвременните филми, Габи, ти нали криминалистика ще учиш? Криминалистите с какво се занимават? С намиране на доказателства, нали така? Дата на настъпване, час на настъпване на смъртта, има ригор мортис, има хиляди неща. Обаче сега е модерно да хванеш един престъпник и да го направиш свидетел, нали така? И он отива и казва неща, които не е видял и затова имаме Пепи Еврото, имаме трактора, имаме маймуната и всякакви такива имаме от подземния свят. И те не влизат в затвора, защото намират свидетели, лъжи свидетели, които обясняват, че така е така. Сега, вижте какво направи Бог. Бог ни даде 2 или 3 свидетеля. Той даде страшно много свидетели. Имаше 12 свидетела, които бяха свидетели от началото на служението на Христос до Неговата смърт на кръста. После бяха свидетели на Неговото възкресение. 12 човека, които трябваше да бъдат там постоянно. Затова имаме 12 апостола. И Исус в тия 40 дена се яви на много хора, включително на 500 човека наведнъж. И сега стои отново въпроса, с който аз завърших последната си проповед. Ако тия всички хора са лъжесвидетели, значи Исус е бил един огромен измамник. Само, че нека да ви кажа нещо. Тия всички хора, които са били свидетели, после даваха живота си за Христос, защото ги
ако сте чели история, ако сте учили история, ще видите как по времето на Нерон имаше гонение на църквата, как ги паляха на факли, как ги хвърляха на лъвовете и никой лъжа свидетел, гарантирам ви, няма да отиде да седи живота за нещо, което е лъжа. Обаче, ако тези хора са истински свидетели, слушайте ме внимателно, това означава, че Христос е жив. И ако Христос е жив, тия, които не вярват в Него, имат огромен проблем. Защото Той ще съди всеки един. И Библията категорично казва, че едните ще бъдат отляво, другите отдясно. На едните ще каже, отидете в огненото езеро, приготвено за дявола и за всички, които ме мразят. На другите ще каже, влезте в това, което съм приготвил за вас. На едните ще каже, никога не съм ви познал, на другите ще каже, елате при мене. Така че, днес отново ще продължим с това. Защото Исус правише свидетели на своето възкресение. Нека сега отново да изброим това, до което говорихме предния път. На кой се яви за първи път Исус след своето възкресение? На Мария Магдалена. На нея се яви за първият човек, на който Той се яви след възкресението, е Мария Магдалена. След това на кой се яви? След това се яви на жените, които отидаха да го помажат. Там бяха 5-6 жени, на които Той се яви и те го видяха. Днес, между другото, православието чества жените мироносци, се казва, тия, които носиха за помазване на тяло. Видя го от Горан Благоев. Така, после на кой се яви? После яви на Петър, после яви на двамата от Имаус. И когато двамата от Имаус разбраха и видяха, че това е Исус, когато те бяха там на трапезата и Той разчупи хляба и те го познаха, двамата от Имаус веднага тръгнаха да отидат при апостолите да им кажат, че са видяли Исус. И когато те отидаха при апостолите, преди да им разкажат какво са видяли, апостолите казаха, знаете ли, че междувременно Исус се е явил на Симон, който е апостол Петър, така че Исус наистина е жив. Тогава те разказват, двамата свидетели разказват какво те са видяли за Исус и когато те свършват да го разказват, тогава Исус се явява между тях, между учениците, между тия от Имаус и казва мир вам. Така че първата неделя, деня на Възкресението, Исус се явява 5 пъти. 5 пъти и прави страшно много свидетели в това време. Това са свидетели, които виждат Исус и знаят, че Той е възкръснал. Една неделя по-късно, какво се случва? Една неделя по-късно, сега нека да ви обясня, апостолите, учениците на Исус са там за празнуване на празника Пасха. И днес в Йерусалим се празнува този празник, Пасха. След Пасхата има 7 дена, деня на безквасните хлябове, които те стоят там и го празнуват. И след това си тръгват, всеки кой откъдето е. Значи първата неделя е Възкресението на Исус. Втората неделя Исус се явява, обаче там вече е кой? Там е Тома, защото първият път Тома го е нямало. Затова миналата седмица се празнува Томина неделя. Неделята на Тома, неделята, в която Тома вече е с останалите ученици. Исус се явява и на тях. И сега само искам да ви прочета това, което... Айде ще прочета текста. Йоан 20 глава, 24 стих. А Тома, един от 12-те, наречен Близнак, не беше с тях, когато бе идвал Исус, когато предната неделя Исус беше идвал. Затова учениците му казаха, видяхме Господа. А той им отвърна. Ако не видя на ръцете му раните от гвоздиите и не сложа пръста си в раните от гвоздиите и не сложа ръцете си в ребрата му, няма да повярвам. Няма да повярвам, трябва да го видя, казва Тома. И след 8 дни, Тома е също като някои хора. Ето викат, аз не го ли видя, не ми говорите такива неща. Аз се спомням баща ми. Спомням си баща ми, аз като повярвах и аз му говоря за Исус. Той вика, Динко, трябва да видя някакво чудо, за да стане това чудо. И тъй като баща ми е от Зорница, имаше едно момче, мисля, че бивш баскетболист, което остава сакато в количка и всъщност на едно събиране там хора от църквата се молят за него и то става и прохожда. И аз викам, там на татко родата знаят и го разказват. Те са комунисти, те знаят. И му разказват. И викам сега какво? Ето, станало е момчето.
Исус каза от мъртвите да възкръсне някой. Ако не вярват на писанията, на това, което е написано. И след 8 дни учениците му пак бяха вътре. И Тома беше с тях. И Исус дойде, когато вратите бяха заключени, застана на средата и им каза: мир вам. Тогава каза на Тома: дай си пръста тук и виж ръцете ми. Дай ръката си и сложи в ребрата ми. И не бъди невярваш, а вярваш. Не дей да ходиш в неверие. И след това казва нещо много фундаментално Исус, което е много важно да го знаем. И Тома му казва: Господ мой, Бог мой. Исус му казва: понеже ме видя, Тома, ти повярва. Блажени онези, които без да видят, са повярвали. Вижте, тогава имаше свидетели на възкресението на Исус. В продължение на 40 дена имаше свидетели на възкресението на Исус. Но Исус казва: блажени са тези, които повярват, които вярват на писанията, които вярват на тия свидетели, на които без да ме видят, те вярват на свидетелите. Блажени са тия, които вярват на свидетелство на някой, който е изцелен. Ето на Джанет майка е. На Джанет майка е 30 годишна, почва да я отказват краката. Джанет е свидетел, други са свидетели, аз не съм свидетел обаче. И когато тя разказва за истина, защото тя така е повярвала, тя днеска нямаше да е тук, днеска щеше да е в Лиярво, щеше да прибере кокошките, защото вали дъжд, и нямаше да бъде на църква. Но тя е преживяла Христос. И има хора, които са повярвали чрез нейното свидетелство. Това е. Не е въпросът вече ти да си видял лично Христос, а да повярваш на свидетелството на друг. И когато повярваш на свидетелството на друг, тогава ще започнеш, когато повярваш в Христос. Дали ще повярваш чрез Библията? Аз повярвах чрез един сън. Или по друг начин, тогава Христос влиза в живота ти. Влиза в живота ти. И когато на другия ден имаш матура и в 4 часа се събудиш и плачеш и имаш паника, таки тогава до тебе ще дойде това слово. Какво беше, Габи? Да, кажи ми текста на писаната, каква беше? Когато? 4 часа, какво, мрачно ли е? А Габи, в сърцето ти какво беше? Още по-мрачно, нали? И плачеш, защото не знаеш, утре ще отидеш и няма да можеш да се справиш с матурата, пък от това зависи нейното кандидатстване. И тогава и мрак ме обгръща, какво босите нататък? Кажи, Джанет, какво е нататък? И после какво се случва? Ти си с мен, или? Ти си с мен. Ти бдиш над мен. И идва успокоение в нея. И на другия ден отива и разказа, който се пада, е любимия разказ. Добре, айде да го нагласим това, дайте да го направим. Разбирате ли? Значи Бог вече започва да става част от твоя живот, когато ти повярваш в Него. Сега, всички тия явявания, 5 явявания в неделя се случват в Йерусалим. Сега ще ви говоря днес за други 2 явявания, които вече не се случват в Йерусалим, а тези 2 явявания се случват в Галилея. Значи нека да видим каква е картината. Исус възкръсва в неделя. Учениците са още 7 дена в Йерусалим. На 8-я той се явява втори път. След което те се прибират в Галилея. Защо се прибират в Галилея? Защо се прибират в Галилея? Защото те там живеят. Когато отидете в София за определено време, после къде ще се приберете? В Ямбол, защото сте от Ямбол, нали? Те бяха от Галилея, там беше родното им място. Това е първата причина, те се връщат в Галилея, там откъдето са. Втората причина обаче, слушайте, това е много интересно. Втората причина Исус, когато се яви на жените, дето искаха да помажат Него, а той беше възкръснал, когато им се яви, той каза: отидете и кажете на братята ми, че ще се срещна с тях в Галилея. Въпреки че той същия ден ги среща, но той говори за Галилея. Значи в Галилея трябва да се случи нещо специално. Значи това време в Галилея е важно време. И тогава те се прибраха в Галилея, защото са от Галилея. Нека сега да видим. Има 2 истории, които са записани за Галилея. Първата история, той се явява на 7 ученика.
А втория път в Галилея той се явява на 500 човека наведнъж. Айде да ги направим 500 човека лъжесвидетели. Павел казва, тия 500 човека и до ден днешен, когато още Павел е жив и е повярвал в Христос, той казва и днеска, някои са починали, още са и живи на това, че са видяли Христос. Така, нека сега да четем текста за появяването на Исус. Исус се явява на 7 от своите ученици на Галилейското езеро. Текстът е в Йоан 21 глава, 1 стих. След това Исус пак се яви на учениците на Тивериадското езеро и ето как им се яви. Там бяха заедно Симон Петър, Тома, нашия Тома е там, наречен Близнак, Натанаил от Кана Галилейска, Завидеевите синове, това са Йоан и Яков, и други двама от учениците му. Симон Петър казва, отивам да ловя риба. Петър е рибар. Връща се в Галилея. Исус го няма вече. Исус го няма. Той не е постоянно с тях. И Петър казва ми, какво да правя? Трябва да се връща към професията си. Моята професия е рибар. И казва, отивам да ловя риба. Казаха му другите и те казват, ще дойдем и ние с тебе. Нали знаете, ние хората сме такива. Ако някой прави нещо, аз сега ще ви кажа, тъй като аз ходя с Джайант в Кауфланд. И тъй като аз само държа количката, аз друго не правя и само наблюдавам какво се случва. И сега гледам, примерно там на бананите няма никой. Обаче един човек да отиде да почне да рови банани, още 3 отиват, още 4 отиват и ако са 4 вече стават 10, защото просто е интересно за всички. Нали? Един да направи нещо и другите ние сме такива, просто се повличаме от тях. Да. Отивам да ловя риба, казва Петър. Казаха му, ще дойдем ние с тебе. Излязоха и се качиха на лодката и през онази нощ не уловиха нищо. Най-голямата мъка за един рибар е да не улови нищо. Един ден срещаме един рибар и той вика, той е в едно село тук, Желево, да, както и да е. И той каза, в Ямбол имало много риба. И аз викам, къде в Ямбол има много риба? Там вика на пътя за Веселиново на един канал много риба хващали. Колко риба може да хващаш на пътя за Веселиново? Но както и да е. Това са преразказите на рибарите, които разказват колко много риба са хванали. Обаче тук тия не хванаха риба. През оная нощ не ловиха нищо. А когато вече се разсъмваше, Исус застана на брега, но учениците не познаха, че е Той. Сега, вижте, това е много интересно. Исус застана на брега, обаче учениците му не разпознаха, че е Той. Когато Мария Магдалена погледна Исус, тя разпозна ли го? Тя какво каза? Ако ти си положил, значи не го разпозна. Двамата от Имаус, когато вървяха с Исус, разпознаха ли, че това е Исус? Не, нали? Не го разпознаха. Тук се казва, Исус застана на брега, но учениците не го познаха, че е Той. Исус им каза, момчета, имате ли нещо за ядене? Отговориха му, нямаме. Ми нищо не са уловили. А той им каза, хвърлете мрежата отдясно на лодката и ще намерите. И така те хвърлиха и не можаха вече да я извлекат поради многото риба. Тогава Йоан каза на Петър, Господ е. Това е Господ. По какво го разпозна Йоан? По пълната мрежа с риба, защото и друг път вече се беше случвало. И друг път Исус им казваше, хвърлете тук и те хващаха. Когато цяла вечер нищо не се хванал и изведнъж да хвърлиш, да хванеш много риба, чудо е. И той, Йоан, го разпозна по това. Двамата от Имаус по какво разпознаха Исус? По хляба, нали? Първо той взе инициативата да разчупи хляба и по начина, по който разчупваше хляба, те го разпознаха. Мария Магдалена по какво разпозна Исус? Когато той каза Мария, тя веднага разпозна. Това е Исус. Когато близкият ти човек те нарича по име, можеш ли да разпознаеш между 100 гласове, че е Той? Можеш. И тук виждаме, че всъщност по други неща разпознаха Исус. И сега продължаваме нататък. Аз съм проповядал върху това. А Симон Петър, като чу, че е Господ, навлече си връхната дреха, защото я беше свалил и се хвърли в езерото. А другите ученици дойдоха с лодката, защото не бяха далеч от сушата, на около 200 лакти и влачеха мрежата с риба. И като излязоха на сушата, сега вижте, това също е интересно, и като излязоха на сушата, видяха разтлана жарава и на нея сложена риба и хляб.
Тази риба и хляб откъде бяха? Исус. Исус им казва: донесете от рибата, която сега уловихте. Затова Симон Петър се качи на лодката и извлече мрежата на сушата, пълна с едри риби, 153 на брой, макар да бяха толкова много, мрежата не се скъса. Исус им каза: елате да закусите. И никой от учениците не смееше да го попита: ти кой си, понеже знаеха, че е Господ. Исус дойде, взе хляб и им даде, също и рибата. Това беше вече трети път, когато Исус се яви на учениците, след като възкръсна от мъртвите. Първия път неделя на Възкресението, втория път втората неделя и сега трети път на учениците. А иначе това е седмото появяване на Исус. Но искам друго да ви кажа. Защо според вас Исус се хранеше с тях? Каква беше идеята на Исус да се храни с тях? Не можеше ли само да се поговори с тях? Защо Исус се храни с тях? Библията описва два момента, в които Исус се храни с учениците си. Единият момент е първата неделя, когато те са стресирани. Той се появява. Те го мислят за дух. И той казва: елате да пипнете. Дух няма кости. Дайте нещо за ядене. И те му дават, какво му дават? Риба и медена вода. Нали? Това е първият път, когато се храни с тях. Втория път е на Галилейското езеро, пак се храни с тях. Защо го прави? За да им покаже, че това не е видение, за да им покаже, че това не е дух, а за да им покаже: аз съм в истинско тяло, което приема храна, тяло, което може да пипнете. Защото някой може да каже: на вас да се е привидял. Когато ядеш, показваш, че си в истинско тяло. И всъщност, отново искам да ви кажа, тялото, което имаше Исус, има Исус, това ще бъде нашето тяло един ден. Амин. При Възкресението. Той искаше да покаже, че това не е видение, това не е някакъв мираж, това не е някаква фантазия, а че той е в истинско тяло, тяло, което приема храна и тяло, което те могат да пипнат. Ето какво казва Петър. Петър казва така. В Деяния на апостолите 10 глава 39 стих. И ние сме свидетели на всичко, което извърши той и в Юдейската земя, и в Ерусалим, когото те убиха, като го повесиха на дърво. Него Бог възкреси на третия ден и му даде да се яви не на целия народ, а на нас, предварително избраните от Бога свидетели. Исус не се явява безразборно, само на определени хора, на избраните предварително свидетели, които ядохме и пихме с Него, след като възкръсна от мъртвите. Петър казва: хора, аз ядах и пих с Христос, след като възкръсна от мъртвите. Разбирате ли? Аз съм свидетел, той казва: аз съм свидетел. Ако искате, вярвайте, ако искате, не вярвайте. Аз съм свидетел на това. Аз ядах и пих с Него. Не само аз, и други ядохме и пихме заедно с Него. И ни заповяда, айде малко ще продължа, и ни заповяда да проповядваме на народа и да свидетелстваме. Свидетел е някой, който е видял, че той е определение от Бога съдия на живите и мъртвите. Павел казва: той ще възсъди един ден. Един ден аз ще застана пред Бога, хора. Аз ще застана пред Исус. Той ще ми е съдията. И всичко, което вие не знаете за Него, аз ще стоя пред Него. И всеки един човек, който е живял тук на тая земя, независимо кога, независимо в кой период, той е определен от Бога съдия на живите и мъртвите. За Него свидетелстват всички пророци, че който повярва в Него, ще получи чрез Неговото име прошка на греховете си. Имаш шанс на тая земя да не бъдеш осъден. Просто трябва да повярваш в Него. Ако не повярваш, се осъден. И продължаваме нататък. Втората част на явяването на Христос. И след като закусаха, Исус каза на Симон Петър. Значи вече са наядени: Симоне Йонов, обичаш ли ме? Колко пътя му го каза, знаете ли? 3 пъти. Симон Йонов, обичаш ли ме? Отвърна му: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси овцете ми. Извинявайте. Паси агънцата му. Пак му казва втори път: Симон Йонов, обичаш ли ме? Отвърна му: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Той му казва: паси овцете му. Казва му трети път: Симон Йонов, обичаш ли ме? Петър се натъжи за това, че трети път му казва: обичаш ли ме? И му отговори: Господи, ти всичко знаеш. Ти знаеш сърцето ми. Ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси овцете ми.
Сега, аз съм говорил върху това. Само искам да ви обясня нещо за тая случка, за тая ситуация. До този момент, кой беше водача на учениците? Кой беше лидера? Исус. Обаче Исус вече не може да бъде физически с учениците. Тогава какво трябва да се направи? Да се избере нов лидер. Новият лидер как се избира? С гласуване. С гласуване да се избира. С гласуване. Сега тук ще се съберете и дайте, ще гласуваме. Петър събрал 3 гласа. В момента в Сливен избират сливенски митрополит. Сливенски митрополит. И знаете ли как се избира? С гласуване. Обаче, ако не изберем правилният човек, какво правим? Касираме изборите и наново, защото не избрахме правилният човек. Пак той, ето щяхме да го изберем, сега го изваждаме от листата, да не обърка нещата. И тогава един отец Иван почна да гладна стачка, почна човек. И каза, аз ако трябва ще умра, обаче това нечестие не искам да такова. И накрая прекрати гладната стачка, вкараха го в болница човека и сега текат нови избори на този, който щяха да бъде избран по погрешка, го извадяха от листата. Сега ще има избори, нали? Избори за Европарламент. Да. Сега, нека да ви кажа нещо. Хората ние си ги избираме по този начин. Обаче при Бог не е така. Бог посочва водача. И затова пред всички, всъщност, Исус оторизира за водач Петър. Само, че имаше един проблем. Имаше един проблем. И затова той го направи пред всички. Затова 3 пъти го пита, обичаш ли ме? Защото, когато Исус беше хванат в дома на първосвещеника, Петър 3 пъти каза, аз този не го познавам. Аз нищо общо нямам с него. Аз него не го познавам. 3 пъти го каза. И сега, там имаше свидетел. Йоан беше там, нали? И той го чу това. Според вас, Йоан казал ли на останалите ученици? Казал го и всички ученици знаеха, че Петър 3 пъти се е отрекал от Исус. Те не, че тях ги имаше. Те пък се пръснаха и се разбягаха. Той поне там беше на място, но не изобщо тръгнаха да бягат. Когато Исус се явява на Петър в деня на Възкресението, според вас, какъв е бил разговор между тях? Какво е казал Петър в момента, в който вижда Исус? Петър каза, Господи Исусе, толкова съжалявам, че там в двора го направих това нещо. Много съжалявам. Мислех си, че няма да го направя, обаче го направих, съжалявам. И те имаха там време двамата, Исус и Петър. Не е описано обаче какво се е случило. Но сега пред всички ученици, Исус 3 пъти го пита, обичаш ли? Той казва, знаех, че те обичам. Исус каза, аз те оторизирам за водач. Ти си водач от тук нататък на апостолите. И той го прави пред всички. Само, че има един принцип. Ако правиш нещо за Бог, трябва да го обичаш. Ако не го обичаш, няма смисъл да го правиш. Просто няма смисъл да го правиш. Разбирате ли? Ако ходиш на църква, защото обичаш Него. Защото обичаш Исус. Ако четеш Библията, четеш, защото искаш да научиш за Исус, защото искаш да го познаеш повече. Ако хвалиш Бога, ако хвалиш Исус, хвалиш го, защото го обичаш. Това е идеята, разбирате ли? Това е идеята на християнство. Правиш нещо, защото обичаш Христос. Стоиш тук отпреди в неделя и говориш на хората заради Него. Защото Той е променил живота ти. И ти просто казваш, хора, Той е жив. Който иска да вярва, който иска да не вярва. Един ден, като умрем, всички ще застанем пред истината. Това е. Каквото и да правим за Христос, за Бог, го правим не по задължение, а защото го обичаме. Правим го като за Него. Затова първата заповед е да възлюбиш Господа Твоя Бог от цялото си сърце. Когато обичаш Бог от цялото сърце, ще ходиш ли да правиш мизерии? Ще ходиш ли да крадеш? Няма да крадеш. Ще ходиш да правиш неща, които Той не одобрява. Няма да ги правиш, защото обичаш Него. Когато обичаш жена си, ще ходиш ли да изневерява с други жени? Ще ходиш ли, когато обичаш жена си? Не. Това е идеята. Когато обичаш Исус, ти го правиш. Не от задължение, не защото трябва, а заради самия Него.
Да продължа ли още малко да проповядам? Още малко и ще свърша. Всъщност, първото нещо, заради което Исус се яви там в Галилея на 7-те ученика лично, е да оторизира водач след себе си. Да каже, Петър той ще е водач. И второто нещо вече, това е 8-то явяване на Исус. Исус се явява на един хълм в Галилея. Там са учениците му заедно с 500 вярващи човека. Заедно на един хълм Исус застава и там има 500 вярващи човека, които го виждат на живо. Които го виждат на живо и той им казва определени неща. Аз сега ще ви кажа и ще свърша. Обаче преди това. Някой скоро бил ли на събитие, където има 500 човека на открито? Не. Тъй като ние бяхме скоро на такова събитие, аз сега ще ви пусна. Бяхме в Бургас. Скоро бяхме в Бургас. Има една група от млади хора, християни, която се казва Молец. Тая група се казва Молец, защото идва от това, че те се молят на Бог. И там в Бургас на центъра те пяха и ние ходехме там. Горе, ще намериш ли снимките, ако Алекс не може да се оправи? Да, това е изкривена снимка обаче. Горе, виж дали ще стане. И всъщност там бяха събрани около 500 човека. Ние бяхме там. Сега идеята обаче искам да ви пусна, защото аз направих клип, че искам да ви пусна на края на концерта какво казаха тия момчета, които вярват в Христос. Това не е центъра на Бургас, да знаете, това е нещо друго. Ето това е центъра на Бургас. Ако не може... Това са там... много хора имаше. Можеше да са повече от 500 човека. Добре, ако не можеш да го пуснеш... Пусни ги снимките така. Какво значи? Те ги виждат хората. Ето едната снимка. А сега това е клипа. Сега ще пуснем... И се питаме сега на къде и същото време да ви питам, за какво се молите сега? За какво се молите? Кажете. И това е, как да кажа, един личен въпрос, но истината, че в молитвите ни се повтарят едни наративи. Това е просто Бог да ни пази от гордост на първо място, да ни води към смирение, да ни води към това да знаем, че заради Него имаме всичко, което имаме. И се молим да има какво да оставим на това поколение, нали? Всички неща, които пееме във всички тия песни. Вярвам, че текстовете ни говорят за това, за което всъщност ние се молим. Добре, исках, съжалявам, че не можахме да пуснем снимките. 500 човека поне имаше там, на открито. И тия деца, които са деца от вярващи родители, които са израснали в църква, като Габито и като Алекс, те пяха, текстовите им са пей за Бог и накрая те казаха, че всичко е поради Него. И това беше много красиво. Да, това вече са снимките. Добре, айде да стига с снимките. Не можахме да ги пуснем. Сега, Исус се явява на 500 човека наведнъж. Това го научаваме от апостол Павел. В 1 Коринтини 15 глава той казва това така, че след това се яви на повече от 500 братя наведнъж, от които повечето до сега са живи, а някои и починаха. Докато се пише посланията, все още някои са живи, други са и починали. На един хълм Исус се явява на тези 500 човека. Със сигурност там имало и жени, обаче начинът, по който се изразява Библията, е винаги казва братя. Нали? Ето какво казва Исус на тези 500 човека. Явно е, че когато Той се явява на тия 500 човека, това са хора основно от Галилея,
Вероятно там може да са били и Марта, и Мария, и Лазар. Вероятно там е била майката Мария, майката на Исус. Вероятно там е била Мария Магдалена. Там е имало много хора, които бяха последователи на Исус. И Матей говори за това в 28 глава, 16 стих. А 11 ученика отидоха в Галилея на хълма, където Исус им беше посочил. Значи там са били 11 ученика плюс 500 други хора. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. Значи между тия 500 човека някои имало и хора, които се съмняват. Тогава Исус се приближи към тях и им заговори. Вижте, той това го казва на 500 човека. Това е важно нещо, което той иска да каже на всичките си последователи, които го виждат жив. И ето какво той казва. Първото нещо, което казва на тия 500 човека. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Вижте, това е нещо много интересно. Даде ми се всяка власт. Няма човек, който може да каже, имам цялата власт на земята. А Исус казва, даде ми се цялата власт на небето и на земята. Сега искам да уточня нещо. Исус има пълна власт на всеки един човек на тая земя. На всяка една нация на тая земя. Исус има власт над всяка една ситуация във вашия живот на тая земя. Исус има власт над живота и на смъртта. Библията казва, че Той, който ще възкреси един ден, знаеш ли кой е? Исус. Исус има власт да съди всеки един човек, живял някога на тая земя. Има пълната власт над всичко. И в момента аз говоря за Него. Говоря за Той, който има пълната власт и над живота, и над смъртта. И над всяка ситуация в нашия живот. И Той казва следното. И така, сега вече се обръща към учениците, и така, към хората. И така, идете и създавайте ученици измежду всички народи. Това е най-основната заповед, която Исус дава. Отидете и правете ученици измежду всички народи. Значи няма значение бели, черни, жълти, няма значение комунисти, араби, каквито и да са. Ученици измежду всички народи. В момента има Христови последователи навсякъде. Саудитска Арабия, Северна Корея, в Русия, в Украина, в България. Има навсякъде хора, които са ученици. Сега обаче тук е използвана думата ученик. Какво означава ученик? Габи, какво означава ученик? Ученик е някой, който ходи на училище всеки ден и се учи. Нали? И се учи. Не казваш, аз от време на време ходя на училище. Ходиш на училище всеки ден. Т.е. ти си постоянен в това, което правиш. Постоянен си в това, което правиш. И учиш там алгебра, геометрия, а квадрат плюс б квадрат е равно на а плюс б скоби на квадрат. Габи, тангенс е равно на косинус върху синус или синус върху косинус. Ти няма да подсказваш. Браво, тангенс е равно, това е геометрия, нали? И учиш тия неща. Ще се вземеш матурата, спокойно, много добре се справя. Това е ученик. Сега, ще кажа това и ще свърша. Няма да вземам повече време. Какво означава да бъдеш ученик на Исус? Както един ученик ходи редовно на училище, така ти трябва да ходиш редовно на събранията, които се организират за Христос и в името на Христос. Защото днес ние сме събрани в името на Христос. И Библията казва, че там, където са събрани двама или трима, в Неговото име, Той е там между тях. Днес Той е между нас, не физически. Той присъства между нас. Той вижда всичко, което аз говоря. Той знае всяка една мисъл в момента. Ходиш редовно там, където са събрани хората за Христос. Където се обяснява Словото. Днес ви обяснявам за Неговите явявания, за хората, които Той прави свидетели. И като научиш това, което научиш, почваш да го прилагаш в живота си. Не така, почваш да го прилагаш в живота си. Тоест, ако вие сте научени всеки ден да четете Словото, ако вие сте научени всеки ден да се молите, да имате
връзка с Него. Не да говорите някакви шаблонни молитви, а просто да имате връзка с Него. Ако имате хваление в живота си, ако се събирате и общувате с вярващи хора и посещавате редовно събранията на Божиите хора, вие сте ученици. Това е ученик, не от време на време, редовно. Научи се ходи редовно, постоянно. Затова апостолите, когато повярваха първите хора, апостолите им казаха две неща. Първото е, постоянствайте в това, което ви говорим. Постоянствайте в четенето на Словото, в молитвата, в общението с вярващи хора. И другото нещо е, през много, слушайте ли ме, през много скърби ще трябва да влезете в Божието царство. За скърбите друг път ще говоря. Продължавам. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. И така идете и създавайте ученици измежду всички народи. И ги кръщавайте в името на Отец, Сина и Святия Дух. Кръщение не означава малко дете да го потопиш и то нещо да не разбира. Кръщение означава съзнателно да влезеш във водата, да бъдеш потопен и да кажеш, умирам за стария начин на живот и се раждам за нов живот с Христос. Като ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето аз съм с вас през всичките дни до свършъка на века. Исус казва, тези, които са ученици, аз ще бъда с вас всеки ден. Докато дишате на тая земя, аз ще бъда с вас всеки ден. И второто, и всъщност Марк допълва това, което Исус е говорил на тия 500 ученика. Ще го прочита и ще свърша, следващия път ще продължим. Или последващия, да. Исус им каза, идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяко създание. Това е Марк 16 глава. И който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Повярва означава това да станеш ученик. Водното кръщение е това. Казваш, умирам за себе си и се раждам за живот с Бога. Тук почти всички имате водно кръщение. Който и повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Това той оказва на тия 500 човека. А който не повярва, ще бъде осъден. Точка. Който не повярва, ще бъде осъден. И тия знамения ще придружават повярвалите. В мое име бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат и ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще полагат ръце и те ще оздравяват. Амин. Това е следващото явяване на Исус вече в Галилея.